Глава 3. Атрибутите на Бога. Божествените атрибути са качествата на Неговото безкрайно същество. Първият от тях е Неговото вездесъщие. Бог не е ограничен от място или разстояние. Той присъства в сърцето на най-малкия атом и в центъра на най-голямата галактика. Това не означава, че Бог е самата природа, а че Той е духът, който я оживява и поддържа. Където и да се намира едно създание във Вселената, Бог е там, за да го подкрепи. Бог стои над времето и пространството. За Всеобщия Отец няма минало или бъдеще, за Него всичко е едно вечно сега. Макар ние да преживяваме живота си последователно, секунда след секунда, Той вижда целия път на нашето развитие, от началото до края. Тази божествена перспектива ни дава сигурност, че дори когато сме изгубени в настоящето, Неговият план за нас остава непроменен и съвършен. Вторият велик атрибут е божественото всезнание. Всеобщият Отец познава всичко. Неговата мъдрост е безкрайна и Неговото разбиране е безгранично. Той познава края още от самото начало. В Неговият ум е записана историята на всяка планета и съдбата на всяко слънце. Нито една птица не пада на земята без Неговото знание. И нито една молитва не остава нечута. Бог не просто наблюдава Вселената, Той я разбира в нейната пълнота. Бог познава всяка мисъл, преди тя дори да се е зародила в нашия ум. Чрез своя дух, който обитава в нас, Той е постоянен свидетел на нашите копнежи и борби. Това познание не е студено или осъждащо. Той ни познава като любящ родител, който вижда нашите грешки, но разбира нашите намерения. Неговата мъдрост е нашата най-голяма закрила, защото Той знае точно от какво се нуждаем, за да израснем и да намерим пътя към вечността. Третият велик атрибут е божественото всемогъщество. Всеобщият Отец притежава цялата власт в небесата и на земята. Той е източникът на всяка сила, архитектът на гравитацията и господарят на светлината. Неговата воля движи планетите в техните орбити и поддържа живота във всяка клетка. За Бога няма невъзможни неща. Макар Неговата сила да е безгранична, тя винаги се ръководи от Неговата безкрайна любов и съвършена мъдрост. Всемогъществото на Бога не означава произвол. Неговата сила работи чрез закони, които Той самият е установил. Той не нарушава реда на природата. Той е самият ред. В Неговата ръка е съдбата на народите и бъдещето на космоса. Но най-голямото проявление на Неговото всемогъщество не е в преместването на планини, а в способността Му да преобрази човешкото сърце и да изведе душата от тъмнината към светлината. Бог е неизменен. Докато Вселената е в процес на постоянно развитие и еволюция, нейният Създател остава същият. В Него няма промяна, нито сянка от преходност. Неговата воля е стабилна, а Неговият характер е вечен. Тази неизменност не означава липса на живот, а е израз на Неговото абсолютно съвършенство. Ние можем да Му се доверим напълно, защото Той е днес това, което е бил в началото на времената. И ще бъде завинаги. Всеобщият Отец е самодостатъчен. Той не изпитва нужди и не зависи от нищо извън своята собствена воля. Бог не е създал Вселената за да запълни някаква празнота, а за да сподели радостта от съществуването със своите деца. Макар да е напълно независим, Той избира да се ограничи, за да даде свобода на волята на своите създания.
Неговата любов е толкова голяма, че той се превръща в най-близкия спътник на всяка душа, търсеща светлината. Бог упражнява своето господство чрез законите на Вселената, но неговото управление е винаги бащинско. Той не е отдалечен диктатор, а активен участник в развитието на всяка планета. Върховната воля на Отеца гарантира, че в крайна сметка доброто ще възтържествува над злото и редът ще наделее над хаоса. Всички сили на небесата се подчиняват на Неговия промисъл, който винаги е насочен към благото на Неговите създания. Разбирането на божествените атрибути ни дава мир, който надхвърля всяко знание. Когато осъзнаем, че сме обгърнати от Неговото вездесъщие, ръководени от Неговото всезнание и защитени от Неговото всемогъщество, страхът изчезва. Ние сме част от една сигурна и приятелска Вселена, управлявана от Бог, който е едновременно безкраен в своята сила и безкраен в своята нежност. Това е вечната истина за атрибутите на Бога. Глава 4. Отношението на Бога към индивида. Бог не е само създател на световете. Той е и баща на всяка отделна душа. Най-голямото доказателство за Неговата любов е фактът, че Той е изпратил частица от себе си, която да живее във всеки човешки ум. Този Божествен дух ни води, шепне ни истината и ни помага да разберем волята на Отеца. Ние никога не сме сами, защото Бог е поблизо до нас от самия ни дъх. Отношението ни към Бога е въпрос на личен избор и вяра. Той не натрапва присъствието си, а чака търпеливо да му отворим вратата на своето съзнание. Когато се обръщаме към Него, в искрена молитва или тиха медитация, ние установяваме връзка, която е реална и трансформираща. Тази връзка не зависи от ритуали или посредници, тя е пряк диалог между детето и неговия небесен родител. В това общуване, ние откриваме смисъла на нашето съществуване. Бог не е далечен наблюдател, погълнат от управлението на огромния космос. Неговото внимание е насочено към всяко едно Негово дете със същата сила, с която Той поддържа движението на Слънцата. За всеобщия Отец никой не е твърде малък или незначителен. Той познава твоите надежди, твоите страхове и твоите нужди, още преди да ги изречеш. В Неговите очи всеки човек е уникално съкровище и обект на Неговата безкрайна и лична грижа. Бог не ни обещава живот без трудности, но обещава да бъде с нас във всяка от тях. Предизвикателствата, пред които се изправяме, често са възможности за духовно израстване, които само баща с безкрайна мъдрост би допуснал. Той не ни оставя да се борим сами. Неговата сила е достъпна за всеки, който поиска помощ, и Неговата утеха е винаги готова да излекува нараненото сърце. Чрез тези изпитания, ние се учим да Му се доверяваме и укрепваме връзката си с вечния източник на любов. Бог не желае сляпо подчинение. Той търси съзнателно партньорство. Нашето израстване е общо дело между човека и неговия Творец. Той осигурява духовната искра и възможностите, но ние трябва да направим избора да вървим по пътя на светлината. Това сътрудничество между крайното създание и безкрайния дух е най-възвишената форма на съществуване. Когато синхронизираме нашата воля с Неговата, ние се превръщаме в сътворци на собствената си вечна съдба. От всички имена, с които наричаме Бога, Баща е най-близко до истината. То описва отношение на нежност, на закрила и на безусловна любов. Както земният родител се радва на първите стъпки на своето дете,
Така и Небесният Отец наблюдава с радост нашето духовно пробуждане. Той не се интересува от нашия ранг или богатство, а от искреността на нашето сърце. За Него ние винаги ще бъдем Неговите скъпи деца. Независимо колко далеч сме се отклонили от дома, Бог не ни съди според нашите временни провали, а ни оценява според нашия вечен потенциал. Той вижда семето на съвършенството, което е посял в душите ни, и знае, че с време и търпение то ще разцъфне. За Отеца ние не сме просто смъртни същества, борещи се с материята, а сме бъдещи духовни личности, предназначени за велики дела в Неговата вселена. Неговият поглед винаги е насочен към това, което можем да станем, и това му дава безкрайно търпение към нашите днешни слабости. Божествената любов е безкрайно търпелива. Бог не бърза, защото Той разполага с цялата вечност. Той ни дава време да грешим, да се учим и да откриваме истината сами. Неговият промисъл не ни принуждава. Той нежно ни привлича към себе си. Всяко наше забавяне се приема с разбиране и всяко наше връщане към Него се празнува. Ние можем да се отпуснем в Неговата любов, знаейки, че Той няма да ни изостави, докато не завършим своето пътуване към светлината. Няма сила във Вселената, която може да ни отдели от любовта на Бога, освен нашата собствена воля. Дори когато се чувстваме изгубени или недостойни, Неговата ръка остава протегната към нас. Той не се влияе от нашите съмнения или страхове, защото Неговата лоялност е абсолютна. Тази неразривна връзка е залога за нашата вечна сигурност. Ние сме част от Неговото семейство, и Той е заложил своята чест в нашето окончателно спасение и триумф. Да познаеш Бога като баща е най-висшето постижение на човешкия опит. Това познание превръща страха в увереност и самотата в споделеност. Когато разбереш, че си обичано дете на Вселената, светът престава да бъде враждебно място. Всеки ден се превръща във възможност да се доближиш до Него и да изразиш Неговата доброта към другите. Това е смисъла на нашето пътуване. Да намериме първоизточника и да се завърнем в Неговите обятия. Така завършва разкритието за отношението на Бога към индивида.